За палец. При тъпите сендове се опитах да хапна нещо. Все пак изнудително да правиш сендове. Виж, чакай. Виж на Ланко. Ланко. Това е на Кайл приятеля. Помоли ме. Обещахме. Много хубава, между другото, виж каква е яка, от панера се взех. Чакай. Ще оставя половината. Захар. Пълно захар и... Пада ми. Злеща ми. Заболекарката ме е забранила да ям сладко. Да си кажеш. Ще минута. Ще върша останалата част малко. Какво е жашнило? Голям съм животно, знам. Не ми го напомня. Кой го казва само? Не смей да го казваш. Ще видим кой е животното накрая. Да, добре, аз ще си взема залата. Чао, чао.